Сервирам тук, къде има щи. Не, помня. Ти сте ме пативен. И аз към кмета, не си на тебе. Бе, яла една по-нагоре, майка. Ще ти изнудвам стоклив. Една по-нагоре не Ще ти изнудвам стоклив, да знаеш. Знам, че... Я да ти вика. Отиде дама. Дама и поп. Не мога да наследва, бе, на тройките. Една седмичка, мали, мали! То пари пара. Тройка на деветка, мога да навъртиш. Може ги фърлиш тази тройка. Да, стига, бе. Остинам бомбата, си викал, бе. Нико. Къде си ми цигари? Я виж, коректно да се лъжим. Играма коректно да се лъжим. Виж колата да ми се падна. О, седи, че с нея смета как игра комар, бе, а гледай то. Верно, къде би за я ще живатим на трета седмица. Не, да. Аз знам, че е мъко. Аз знам вече играем за кара, или става, или да става. На тройка може да се Не, но много смърдало дойдало, бе. Тройка. Да, може 4. Парите? Не, парите, он как бих. Ти даш? Да. Да знам колко. Думай, колко? 18. Добре, трудно. Снимай се, може? Се ригаш, също. Сега да навлезем и... О, ще влезем. Има една кола, Ще има. само че квадратно. И там си едни жили, че да нещо видим. Ама ми прехвърля точки. Да, що ни... Я мога, ама ще ти точки, ама той ще поглава там, не знам, ставам 1000 мека. Не, има примерно... По 10 кой ще? Неща, топки, лопата за снегта, такова примерно... Примерно 100 литровни ти дават и 200. И ти вкарат от картата 200. Примерно там има един Shelby Power, ти дават 500. Ако отсълта не ти дават примерно 10 точки. На всеки литър. Зарееш 300 литър, примерно 300 точки. Разбираш? Мен ми се това беше друго. И примерно така. Смърдела карта. Да, ти дават точки. Чим бе? Чеки се, вземи си парите. После, примерно така. Къде ти си бомба, Примерно папката 1900. на бомбата, моля го излъжиш. И аз давам картата, и му дават на този топката и примерно 3000. Они взимат 1000. Да. Три попа тук, бледна, два попа и му влезна. 20 лева. Откинаха му главата, къде туза правиш? Къде туза правиш? Така. Ти пак, виж, Чакай, ще правим къде! Кой е прокър? Това е точка рок. А те удари сумък. Да, бе! Не виж и карте, карой. Маймуно, я заби. Как ти избивам да питаш? Това къде се зничи, къде? Този има туза, я премет след малко. Първ ще ти, ще кажеш, ще се сля, аз ще шкам строй. Я заби, маймуно. Я се човек, запизи. Това е сега на брък, ще дадат. Абе, бей от тук ме Абе, той играл 20, я Тебе, аз съм мърдал, къде съм мърдал. Снимача! Летко сгази, гледай! Бомбата сега снима. Него не бе колко снима да бе от татия. Аз ще го пущам в интернет. Има следващата работа, ли те пускам в интернет, те го маймурат.
Не работа ви помощ, ама Да влезем, ще го пием. Аз съм го записал, гледай. Я така мама. Гледай, всеки сте записал, ще го пушим на светлин, къде е приказваш, казвам. Нема, бе, Бог ще го кара. И аз ти казвам, къде приказваш, казвах мене. Че няма да станеш на работа. Мани си човека да играе карти, бе, Ванчи, играе някой. Дай, че ти спаси ги за жено. А те ще карат да му тройно.